Добро утро, приятели! Чувствате 7:30. Аз пия кафе и ми се събужда с някаква игра. Защото беше: мамо, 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 какво правиш? Какво правиш? Ще ти зададат ябълките, мами! Ние се оправяме. Ще ходим днес на разходка с наши приятели. Къде ще ходим, мамо? Аз се кажах моите играчки. Ще покажеш на Алекс твоите играчки? Да. А ти нямаш търпение да го видиш ли, бе, мамо? Да. Нямаш търпение да видиш Алекс и да си играете? Да. И ще ходим първо на разходка? Да. Да. И взема и това котка. Не, това ти е... Да ви покажа нещо. Купихме табло на успеха на Еми. С което, нали, да... Абе, да го използваме в възпитанието и така по-лесно да контролираме яденето на сладко и някакви неща, които по принцип в ежедневието не ги одобряваме много. Ето, може ли сладко? Веднага може ли сладко? Да, може. Не, след малко ще закусвате с Алекс. Първо. Ей, като идеме горе на поляната. Забрави да кажа къде отиваме. Отиваме на село Железница. Миналия път, когато ходихме на Божите очи, си бяхме набелязали тази дестинация и много се чудихме да идеме там или на Божите очи. Но в крайна сметка... Да. Да, мамо, имаш си табло. Но в крайна сметка тогава наделяха Божите очи. Много ни хареса, но сега чуваме и доста добри отзиви за село Железница. Не сме ходили там, то е само на 26 км от нас, така че не е нещо кой знае колко. Отново сме си направили сандвичи, отново взех някакви круасани, студен чай за децата, ей такива неща, резервни дрехи вземи. Между другото, миналия път не ви казах какви точно неща взех. В раницата миналия път има и сега. Аз имам мече Айса. Той има мече раница, която му е за детската градина сега. Да. Миналия път, тоест. В раницата съм сложила фенистил и замазане и за пиене. Имаме алергозан, имаме против ухапване от насекоми. Какво имаме още? Имаме резервни дрехи. Дрехи! Мамо, в момента между другото ми е в периода, в който всичко е защо. Или в неговия случай что. Не знам защо не казва защо, ами казва что. Я кажи защо. Че. Чо. Защо? Че. И е супер любопитен. И всичко... Всяко следващо нещо е защо, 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 защо. Къде ходим? Или къде, какво? Къде ходим? Отиваме на разходка. Така че ние трябва да ставаме да се оправяме. И ходим с приятелите. Ще ходим с приятелите? Да. Да. Я им кажи здравей, защото те ни гледат, мамо. Де? Кажи здравей, Алекс. Де, Алекс. Здравей, Лелю, Кати. Лелю, Кати. Кажи здравей, Войчо Любо. Кой е Любо? Знаеш кой е Войчо Любо. Кой? Добре, оставяме ви и ще се видиме по-натам във влога. Приятели, тръгнахме по пътеката доста отдавна вече, доста от 15-ти на минути. Доста е приятно вече, щом навлязохме и в гората. Стана много прохладно. Децата са откачили, тичат на воля. Не знам дали чувате, тук долу има рекичка. И е изключително приятно, близо е до София. И
Определено ви препоръчвам, ако не сте го посещавали като нас, да го посетите, защото си заслужава. И така, разхождаме се, а на вас ви пожелавам приятно гледане и да се насладите на красивите гледки, които се надявам да успеем да ви пресъздадем. Какво трябва да е? Дървесина дарява живота. А? Мъртвата дървесина дарява живота. Не, ще да го прифан. Не, аз влогвам. Ей, че що си така в тъмното? Тъмното. В тъмното. Да. Еми, къде си бе, мамо? Ооо! Умори ли се вече? Да. Ма ти много походи този път. Аз направо съм изумена от тебе. Направо съм изумена. Впечатлена. Няма горска аптека, която да води в аптека. Няма горска патека. Аптека, казвам. Патека. Патека, която е воли в аптека. Така е. И голям камък. Как ще се? Айде, група, как върви пътуването, щях да кажа. Как върви? Оле, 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 оле. Добре, добре, добре. Добре се чувстваме. Пътеката е супер. Ако не сте идвали, да дойдете. Много си я служава. Добро утро, приятели! Днес е понеделник. Аз станах раничко, за да пия кафе и да мога да се събуда. След малко ще будя Еми, защото по принцип гледам да го буда малко по-рано, за да може да спи на обяд. Та след 10 минути имам да го тормозя, да го събудя. Глупости, ще го събудим нежно и внимателно, защото той трябва да се събуди в добро настроение. Ей, мама обича да го целува и да го мачкам направо. Да, какво ще се случва тази седмица, си нямам никаква на представа. Ние си работим от вкъщи, така че след като го събудя, нахраня, оправя туалети. Между другото, сега му давам имуностимуланти, защото скоро е началото на... Тоест, последната седмица на август сме. Така че скоро започва детска градина. С приятелки, с нахами обсъдихме това, че и те дават имуностимуланти. На мен като за първи път аз имах нужда от съвети като заек в това нещо. А по принцип аз им давам имуностимуланти, давам солите номер 3, шуслеровите соли. И сега давам на педиакит сиропа, който е имуностимулиращия. По принцип бях взела мечетата, обаче той мечетата изобщо не искаше да ги яде. Какво ли не направихме с тия мечета? Най-интересното е, че червените мечета, които са имуностимуланта, той не искаше да ги яде. Взела съм и пробиотик, пак мечета, няма никакъв проблем, тя ги яде. Ма, детето си има предпочитанията, затова мечетата имуностимулант ги дадох на снаха ми, понеже и моята племенница ги пие, а пък аз взех сиропа, с който е по-лесно. И общо взето това е, с което така го подготвям за детската градина. Може би другата седмица, няма да е тази, другата седмица ни очакват изследвания. Знаете, тези, които сте почнали детска градина, трябва да направим кръвни изследвания и там разни други неща. Почти сме готови за детската градина. Говоря
със сантоси и такива неща, иначе психически никой от нас не е готов. Постоянно сме с питанки, какво ще, как. Той супер много се вълнува, супер много се вълнува и постоянно обяснявам, а ще ви го пусна малко по-късно, за да ви разкаже и той, защото е много впечатлен. И така, така че нека да започваме деня, ще видим какво ще се случва. Приятели, ние отново сме Ергени. Да. Нашите дойдоха до вкъщи да ни видят. И малкия, защото е такъв... Измърдества си почивка на вилът. Душевадец е, хора. Брове, казваме душевадец. Аз му казвам, айде мамо, остани си малко при нас, нали, вкъщи. Мамо, мене много ходи ми се вилата. Моля те, моля те. А те вие да го чуете как казва, моля те. Направо ти се къса сърцето. И аз сега... Но е гадно. Хем да не си лош, да откажеш и ти се къса сърцето, че му да му откажеш. Е, би искали да си остане вкъщи и да... Да, да си е при нас, да. Ама това си казахме с Савата, нали, успокояваме се, че той сега като почне детска градина, ще сме си постоянно заедно, пък и той си има нужда малко от разнообразие, баба, деди. Той е много привързан към баба си и дедо си, между другото. Много си ги обича. Да, като всяко дете. После ще има, ти помниш ли на село с моя баба и дедо, какво правихме? Там летата, аз прекарвах, ще е много яко. Нека да спомене, да. Да, сега... особено, сега се Сават отиваме къде? За отоплителни уреди и за пани да гледаме. Да, имаме нужда от консултация, имаме изисквания, че трябва да бъдат по-компактни, пак ни, пък трябва да издържат на влага, пък в същото време трябва да се монтират горе, да видим как ще колорът е най-добър за отоплението, понеже всички знаем, че отоплението отива нагоре и така общо взето ще бъде забавно. Демек, Сават има много въпроси и знаете, пелетите станаха, ние по принцип отопляваме на пелети, станаха ненормална сума за отпадъчен материал. Да, тази година ще пробваме с... На ток. На ток, на електричество. Ще видим, бе. Края на годината, по-точно началото на другата година, ще разбереме... Как се движат нещата. Да, как се движат. Сменихме климатика в стаята, не, ми не знам дали ви споменахме. Да. Ако видим нещо... ако се затрудиме с отоплението на къщата, аз съм харесал отоплителни конвектори, за които пак ще поискам консултация сега. За които аз съмнявам, че те ни трябват, защото тази зима имахме... Казвам, че ако изпитаме трудност при отоплението, винаги може да вземем един или два. Трябва да имаме варианти. Да, просто трябва да имаме варианти, защото да, особено сега се поделят 1000 пелетите, в сезона сигурно ще стигнат 1100-1200, не знам. Не искам да знам даже. Да, и по-добрият вариант ще е просто на електричество да се топлим и ще видим. Не знам, пишете по-долу в коментарите да ни кажете вашето решение какво е, вие на какво се отоплявате, как мислите да прекарате зимата. Да. Изобщо пишете по-долу в коментарите. Ако не родопските одеяла. Да. И кюмбети. Мисля, ей това там, там, да е нашето заведение. И да седнем с Савата да пиеме по нещичко.
Сега ще видим. Дано да е нашето заведение, защото много ми се пие газирана вода. Много. Не беше нашето заведение, беше пицария, пастария, не знам какво. Така че продължаваме лапастерия. Продължаваме да търсим нещо. Заведение. Това май ще е нашето място. Много яко изглежда. И сега ще видим. Добре, нашето заведение. Аз ще седна е тук. Чувствам се като на трон. My princess. Супер приятно. Това е бар. Три етаж. Бар на три етаж? Да. Изглежда много ляко. Аз тук ще и да работя по принцип. Супер арт. И аз такъв тип заведение супер много харесвам и ме зарежда. И съм вон, че пия газирана вода и кафе в този бар. А не нещо друго. Тоест не съм доволна от факта. Ще го обсъдим по-нататък. И така, прибрахме се. Пихме с салата в онова заведение, вие видяхте вече, по едно кафе. Поговорихме си, имахме нужда, така доста теми да обсъдим. Килимите имат нужда от пране, плюс това онзи ден Еми заля един от килимите с таратор. А таратор не се чисти толкова лесно, колкото си мислите. Така че, ама той без това си има време на килимите да се перат. И тата днес им донесе водостройката, така че имаме пълен карт-бланш и всички възможности да изперем килимите. Хайде! Приятели, днес сме Ергени с Савата. Еми е при Леля си и при Войчо си. А ние, вместо да си почиваме, защото ние не умеем да си почиваме в интерес на истината, това, което ще правим е ще перем килими. И сега ще ви покажа. Изкарахме килимите отвътре, някои от тях. Савата в момента се занимава с водостройката. Кажи здравей, мило, на нашите приятели. Здрасти. Какво ще правим, Любов? Чия кажи? Ще правим килими. Ергенстването е хубаво нещо. Вместо да си лежиш и да такова, вършиме колкото се може повече работа. Направя съм ти кафе. Благодаря. Ето кафе. Приготвил е тук прах за пране. Само да го сложи ли тук вътре? Заповядай, Любов. Ами така, както каза тате. Аз пък, докато Савата пере килимите, ще направя един ябълков кекс. И сега ще си откъсна от нашата ябълка. Ето тук. Я вижте какви големи ябълки има. Трябват ни... Ух! Три. Тук що изпуснах едната. И те са толкова големи, че не мога да ги хвана с една ръка. Ето така. Ще ви са големи. Събранието тук в моята пазва. Райче. Какво става, бе, мам? Какво става, бе? Вижте ми фешенските обувки. Това са жълто най-удобните, едни от най-удобните дворни обувки. И така, всеки са задачите си. Нали, Любовче? Хайде, приятно пране на килими. Може да ми пожелаеш успех с кекса, защото ще го правя за първи път. Мерси. Чао. Чао. Няма ли да ме спасиш? Не? Не? От правенето на кекс. Да разбирам, че ще кажеш криви. Чао, отивам да правя кекс. Така де. Трябва всеки да се занимава с нещо. И така килимите сложени за пране, за пране по-раз. Сложени за да се ки... Отначало. Килимите сложени да съхнат. Ето така. Между другото, ако някой пита, предполагам, че ви е интересно откъде са купени. От Ай... Не, откъде ги взехме?
От Айко ги взехме, нали? Да. Да, преди... От Айко преди 2 години. 2 години. А сега сме си харесали едни от Домто. Да. Харесали сме си сега едни други от Домко, като по-специално за спалнята. И може би скоро ще се здобиеме с нов килим. Аз сложих кекса. И да ви кажа, днеска нищо не ми върви на готвене. Ама нищо. Правиха ни сладки без захар. Диетични. Те наистина са диетични, но както и да е, не се получиха. Единственото, което ми се получи, е месото с картофи, което опекох за вечеря. И това е. Ама, айде сега. Добре, отивам тогава се забавлявам с нещо вътре и... И така. Това, с което реших да се захвана, е смяна на чершафи. Нещо, което правя всяка събота или неделя, зависи кой ден ми е по-свободен. Обичам да си менкам чершафите, да спъва в чисти чершафи. Някакси ми е много уютно и много свежо. Разбира се, минавам и през детската стая, няма как. Щом сменяме нашите чершафи, автоматично сменяме и на Еми чершафите. Нещо, с което ще се захвана малко по-късно, е подредбата на играчките. Между другото, нещо, което трябва да вметна тук е, че Еми много се впечатлява от чершафите си, как му правим леглото, правя си го той сам. Това е нещо, което се опитваме да изградим в него, да може да си поддържа, чисти и подрежда. Понякога оставям според неговия вкус да си подрежда възглавниците. Монк говори в мен в този момент, но се старая да го оставям според неговите виждания. Тук виждате, че... Прибирам всички плюшени играчки, които вече той, с които вече той не си играе. Декоративни възглавнички, които няма да използваме. Оставям само тези, които така на мен ми харесват. Тук се опитвам отново да сортирам играчките. Беше една бурна събота и неделя и неговата стая беше нагоре с краката. И наистина се старая, сортирам за готвене, за строене, инструменти, колички, не знам си какво. Нали се сещате, че това отново си е само в моята глава, защото ден по-късно нищо не е там, където съм го подредила, но пък той се е научил да си подрежда играчките в кошници и по този начин създаваме някаква организация в него. Вечерно време преди да си легнем, също го караме да си подрежда играчките, да си ги събира и мисля, че наистина се справяме доста добре.